на тайна критик, защото мен любимия му рап е като паралимпик. Мира ме притесня брат и сестри, знам своите слаби страни, така нося момент, с който реже листа от гранит. Не е важно колко си известен, важното е с какво, с качествен хип-хоп или с реклама на веро. Бит и труп сочат ме, защото няма никой друг ти ревиш. И защо при мен си никой не вига му престиж. И да го имаш, и да го немаш, не се вига престиж. Колко от вас педерасите имат репутация с рап, вигат му престиж. Ревиш. G4V. Те знаеш, за мен е 90 на 100 талант, 10 на 100 неща си правилно си против. Аз винаги съм напит един танц с саби. Ети едно каламбур, че вие сте маса слаби. Нема кой да ме поднесе, ама съм сам в изграни. И дарен до беге рапшите постигне. Кажи ми едно нещото, което има мотив да постигна. Слава искам сред музина, хляба го искам веднага. И да ги как човек нищо не става, чудиш откъде се вземе. Сигурно аз съм бащата, защото винаги когато ги храним го давам постата. Ти че отвориш дропа си му стига дропа от ваша мари си наказвам да спиш на пода. А ти си бил рапера, аз не съм като тебе мишле. Аз съм член кореспондент, ти си пред за тъше. Шефа душето, слушам шишето.